Най-важната премиера на Мерцедес за 2009 беше тази на луксозния E-клас седан. За този автомобил разказвахме накратко от салоните в Детройт, Женева и София, но днес сме отделили време за първо по-обстойно запознанство с него. E-клас седан излезе на пазара с заявка за най-добър бизнес автомобил в своя клас. Моделът е със значително намален разход на гориво и вредни емисии, предлагайки в същото време още повече комфорт и сигурност, характеристики върху които Мерцедес изгражда своя световен имидж. Дизайнът на новия Мерцедес E-клас е коренно различен от този на предшественика. Вече 14 години характерни за автомобилите от E-клас бяха кръглите двойни фарове. При новото поколение, носещо заводски индекс W212, отново има 4 фара, но те са вече ромбоидни, даващи тон на целия дизайн на купето. Ясни и резки линии, източени форми с остри ръбове. Задната част на новия E-клас следва арките на калнаците, придавайки по-мускулен вид, напомняйки на по-малкия C-клас. Аеродинамиката на модела е най-добрата в света за този клас. Коефициентът на челно съпротивление е само 0,25, т.е. с 4% по-малко от това на настоящия E-клас. Основна заслуга за този показател имат отворите за въздух, които са с променлива геометрия и направляват въздушния поток към двигателния отсек. Новият E-клас на Mercedes идва и с нови габаритни размери. Собствената маса на модела E350 CDI е 1750 кг. Гумите са 16 цолове с размери 225 на 55. При новата лимузина от E-клас, инженерите от Mercedes реализираха завидни постижения по отношение на стабилността и безопасността. Автомобилът разполага с адаптивни амортисьори, които сами настройват своята твърдост в зависимост от пътните условия. Като опция се предлага и подобрено въздушно укачване, с което значително се подобрява и комфорта при шофиране. Спирачната система е мощна и безкомпромисна. В различните модели вентилираните дискове имат диаметър от 295 до 350 мм отпред и от 300 до 320 мм отзад. Но спирачките са само малка част от сериозните мерки по отношение на сигурност, комфорт и безопасност. Новият E-клас на Mercedes излиза на пазара с монтиране над 20 нови или осъвременени технически иновации. Такива са системите за предупреждаване за автомобили в мъртвата зона, предупреждаване за напускане на лента за движение, за автоматично регулиране на фаровете така, че да не пречат на насрещните автомобили, за разпознаване на знаците, ограничаващи максималната скорост и предупреждаване за нарушаването им, за нощно виждане и разпознаване на човешки силуети, за разпознаване на сънливост и предупреждаване за нужда от почивка, за мигане на стоп светлините при екстремно спиране и други.
Интериорът на новия E-клас на Mercedes напълно отговаря на очакванията за високо качество, ергономия, лукс и комфорт. Новата технология на мултиконтурните седалки, позната от по-големия S-клас, предлага несравним комфорт при пътуване в автомобила и осезаема стабилност при извършване на остри виражи при висока скорост. E350 CDI е най-мощната дизелова версия. Задвижва се от 3-литров V6 двигател. Максималният въртящ момент се поддържа почти без промяна в границата от 1600 до 2400 оборота в минута. Скоростната кутия е 7-степенна автоматична, а задвижването може да бъде на предния мост или пълноприводно. Динамичните характеристики на Mercedes E350 CDI са следните. Ако има монтирано задвижване AVD, което увеличава собствената маса с още 65 кг, динамичните характеристики са следните –